И през тази година Русе-Бяла остава пътя с най-много ПТП-та в областта, въпреки че като цяло инцидентите с 30 по-малко в сравнение с 2017-та, има един загинал и 9 ранени повече. Последните две жертви са от снощи след катастрофа в района на 9-ти километър. Мястото, където е настъпило пътно-транспортното происшествие, се характеризира като участък с концентрация на ПТП. Няма странични фактори, свързани с принадлежности на пътя, сигнализацията му или с пълни пътни съоръжения, които да са оказали влияние за настъпване на происшествието. Причините за възникването се изясняват, но най-вероятната причина е несъобразената скорост с релефа на местността, хоризонталната крива и навлизане в лента за насрещно движение. От началото на годината до сега при проверки са установени стотици случаи, при които шофьори сядат зад волана, след като са употребили алкохол. Установени нарушения с концентрация на алкохол в кръвта до 1,2, 223 броя. От над 0,5 до 0,8, включително 48 броя. От 0,8 до 1,2, 47 броя. Над 1,2, 106 броя. Имаме 22 водачи, които са отказали да бъдат изпробвани с техническо средство. И 28 водачи, които управляват след употреба на наркотични вещества. Установени са и над 1600 водачи, които са шофирали без предпазен колан. До сега с помощта на технически средства са заснети над 70 000 нарушения на ограниченията на скоростта по пътищата в областта.